Здравейте, аз съм Накс и днес ще ви покажа гайд за Fire Mage. Да започвам талантите. Може да си спрете видеото и да ги видите. Останалото е на Frost. Сега глифовете. Глиф за Molten Armor, глиф за Living Bomb и глиф за Frostfire. Джемовете. Спел и Спирит и Спел и Критикал. Съответно за синя дупка Спел и Спирит, за червена и оранжева Спел и Критикал. Отговаряйте на цвета на дупките, за да ви дава сокет бонуса. Сега да ви покажа ротацията, която трябва да направите. Ето, започвате с Living Bomb, след това Scorch, след това Frostfire Bolt и чакате докато ви се зареди Hot Stick, за да го пуснете. Това е Instant Cast Pyroblast. Така. Оп. Какво ще да ви кажа? Ето, доста тъпа се правя. Разбира се, в моя случай аз имам 4 части Sanctified, което ми отключва и втория сет бонус. Ето го. Това става и с 110. Нужно е само да имате 4 и това е. Втория бонус ви дава 18% повече демидж, когато сте спуснали Mirror Image-ите за 30 секунди. Ако имате някакви въпроси, ми пишете на лично съобщение. Надявам се да съм ви помогнал с нещо. До следващия път.